I'm okay. Right. Yeah. Znalazi kakve pogodi danas. You right? Yeah. The wind is coming from. Yeah, I'm okay. The mountain. Careful. Take it easy, right? Yeah. Oamenii fumente, viatra te oscam poina. Did you hurt yourself? I hope no. Sorry. Are you okay? Like this? Everything? Yeah, yeah, I'm okay. So it's only a shake, no problem. Dobre. Dobre, ve, dobre. Не е проблем да кажеш вятъра, папа. Хайде, бледи. Не, добро, как ти? Хайде, твой отред е прошъл сега. Готово. Завършила си с падане. Сега само летание има ли? Прошла да бъде на бъде. Не, да, ти го ще. Виж, ма куска, предвижда ли много. Виждаш, човекът на плаза. Да, рисно. Добър хора. Добре, маш, че знаеш, по-то поле си чул човек. Да, да. Извинявам се за... Дъжка, спокойно. Ааа...